Здравейте! Дъждът ще продължи да се лее и тази вечер, макар и не толкова интензивно, както до сега. Утре облачността ще продължи да е значителна, като след обяд и вечерта ще се развият гръмотевични бури. Ще има условия за локални, обилни валежи, както и за градушки. Преди обяд ще се покаже слънце, главно над югозападна България. Ще духа слаб вятър, но на моменти временно ще се усилва. Максималните температури ще бъдат между 22 и 25 градуса. В планините ще се развиват временни бури, а по Черноморието ще бъде спокойно, със слаб вятър от изток-североизток. До края на седмицата ще бъде дъждовно на места и с гръмотевични бури. В сряда температурите ще се качат с градус 2, но в Централна България ще остане по-хладно. През следващите 2-3 дни вероятността за градушки и интензивни валежи остава повишена. Такава е прогнозата за времето. Хубава и спокойна вечер от мен!